Теди, ти беше категорична в избора си да случиш твоята продажба на имоти единствено и само чрез нашата агенция Премей недвижими имоти, предвид многото директни запитвания към теб. Сподели ни, моля те, кое беше водещото за теб и как се почувства през целия процес във връзка с нашата услуга, която сме предоставили. Да се случи това. Тъй като аз съм родом от Бургас, но живея вече повече от 20 години в София. Обикновено, когато имам нещо съществено и важно, което да свърша в Бургас, се доверявам на близки приятели, допитвам се за съвет, за да мога да спестя време и най-вече разочарование. Допитах се до близка моя приятелка, като въпросът беше: трябва да ми се свърши това, кои са хората, които могат да го свършат. Тя горещо ви препоръча, като каза, че в рамките на 2 седмици вие сте успели да продадете нейн имот и да й намерите пак в тези 2 седмици мечтаната къща, която вече е нейн дом, и това ми беше абсолютно достатъчно. Започнах работа с вас и грам не съжалявам, защото на коректното отношение от моя страна, както ти каза, имах множество директни запитвания. Никога не са успели да пробият, но изненадващото беше, че аз получих насреща същото коректно отношение. И цялостното ми усещане за целия процес, през който преминахме заедно, беше, че работя с приятели, с много близки хора, на които мога да споделя във всеки един момент какви са ми притесненията, какви са ми очакванията и да получа не просто подкрепа, но и разбиране. Така че мога да обобщя с това, че процесът беше дори на моменти забавен, премина с лекота и освен надежден партньор, защото вие защитихте изцяло мой интерес, в нито един момент никой не се опита да ме разубеди, нито за цената, която бях сложила, нито за условията, които бях поставила. Разкошно преживяване. Препоръчвам горещо на всеки. Всеки, който като мен няма време за губене и иска работата да му бъде свършена качествено, бързо, ефективно и ако може и да е забавно по време на пътя, още по-добре. Много благодаря. Аз също.